Здравейте, приятели! Добре дошли в моя YouTube канал. Днес за вас ще направя един много вкусен сладкиш, а това е моето шоколадово изкушение. Ако искате да разберете точните продукти и начинът на приготвяне, изгледайте видеото до край. А сега ще отрежа едно голямо парче по желание на този, който си поръча сладкиша. Да ви е вкусно! И така, приятели, това са продуктите, които ще използваме за този невероятно вкусен сладкиш. Бял шоколад, черен шоколад, захар, яйца, брашно, масло и ванилия. Първо ще сложа в микровълновата шоколада да се разтопи. И сега ще си сложа масълцето в разтопения шоколад и отново ще го върна в микровълновата, за да може да се разтопят двата продукта заедно. И сега сипвам 4 яйчеца, които започвам да разбивам. Добавям и захарта и заедно с яйцата продължавам да разбивам. Бъркам, докато не получа бяла еднородна смес. Приятели, както виждате, яйцата се разбиха добре, побеляха и увеличиха своя обем. Сега ще започна да добавям брашното и ще бъркам с шпатула, за да не загубя полученият въздух вътре. И сега разбъркваме внимателно, загребвайки отдолу нагоре, за да може да се поеме добре брашанцето. След което се добавяме ванилийката. В случая това е есенция от ванилия, но може да ползвате и ванилова паста или шушулка ванилия, каквото имате вкъщи. Приятели, шоколада ни е разтопен и сега го изсипвам вътре при яйчецата и брашанцето. И отново разбърквам шоколада отдолу нагоре, за да може да се смеси с яйцата и брашното. Намазвам си формичката с малко масълце и много внимателно мажа стените отдолу нагоре с масло, за да може да има височина сладкишът. И сега с пудра захар започвам да си напудрям страните на формичката. Ето моята смес, която сега ще изсипя във формичката. Приятели, този невероятен сладкиш отива във фурната. Вкъщи поискаха нещо сладичко. И ето, това е моят сладкиш шоколадово изкушение. Ако ви е харесала рецептата, направете за своите близки, споделете я с приятели, харесайте я под видеото в канала ми и очакваме ви отново на моят канал.